сигурно има да ви каже нещо. Аз имам да ви кажа много неща. Първо съм безкрайно развълнувана. Бих предпочела да говоря в съда, отколкото пред една толкова близка и любима за мен публика, защото в съда се чувствам определено по-спокойна. Но пък действително се чувствам много щастлива, че съм с вас в този момент. Много развълнувана съм, то ми личи. Изказвам специална благодарност на техни превъзходителства доктор Бармауи, почетния консул на Кралство Йордания, и на негово превъзходителство господин Илчан за неговата визита. Специална благодарност изказвам на модна къща Галинел, която ме включи наистина много спонтанно в екипа си, но пък ние се оказахме много творчески настроени, креативни жени с Галя и с Деси. Специална благодарност на всички мои приятели, които ме поддържаха в това мое начинание, и всъщност тази изложба е резултат и от техния труд, от техните мисли, от тяхната хубава емоция, с която ме подкрепяха. Благодаря ви, че сте тук. Повече не искам да говоря, защото съм развълнувана, казах ви го вече. Но искам само това да ви кажа, че идеята ми беше да покажа една великолепна страна. Наистина аз се върнах от Йордания в едно неописуемо емоционално състояние, защото това е древна земя, в която са минали различни култури, различни традиции, и тази разнородна смесица от култури, от присъствия човешки е дало един невероятен резултат, и вие ще го видите запечатан в моите фотоси. Йордания е едно голямо изживяване и аз пожелавам на всеки един от вас да има това изживяване в своя живот. Искам специално да обявя, че всички средства, които ще се съберат от продажбата на моите фотоси, ще отидат за детска онкология Пловдив. И ако се върна към мисълта на един светец, свети Августин, който казва, че животът е като книга и този, който не пътува, прочита само една страница от тази книга, аз ще ви моля да дадете шанс на тези деца да четат книгата на живота дълго. Благодаря ви, че сте тук. От името на йорданското правителство всички ви каним в Йордания една виза специално безплатна на всички, които присъстват. Свидетел господин Зафиров. Чувствайте се добре след пясъците и пустинята на Йордания. Аз чувствам там великолепно.